Глаголицата е магическа азбука, която в голямата си част използва древнобългарски език и в нея са отразени, възродени и закодирани свещените и мистични познания на прабългарите. Тя съдържа истината за историята на сътворението на света и планетата Земя. В нея е вплетен планът за проявата на енергиите, движещи живота, за развитието на човешката цивилизация и на християнския свят по пътя на духовна еволюция. Глаголицата включва поредица от 44 букви, в зависимост от варианта, а 24 от оригиналните 38 букви са изведени от графеми. В същото време буквите са и думи, тъй като названията на буквите от глаголицата имат свой смисъл. Това е единствената азбука, в която буквите имат имена. Всяка една буква е създадена със собствена форма и символика. Има свое наименование, значение и скрит сакрален смисъл, в което се крие вселенската и сила. Сакралното значение на всяка нейна буква-знак отговаря точно на определени думи и понятия, а всяка буква е носител на специфична енергия. Буквите са вибрация със своя енергия и са основен инструмент на творението, на съграждането на света ни. Освен чрез енергийно изписване, свещената сила на азбуката се проявява в нашата реалност посредством светлинна и звукова вибрация. Цветовете, в които светят буквите на глаголицата, са 5: червен, зелен, светлосин, лилав и златист. Всеки цвят ни предава послание от висшите светове под формата на конкретно качество или добродетел. Изписвайки буквите със съответния цвят, внасяме допълнително енергия при текстописа. Буки означава творя, творческо начало. Цветето на Бога символизира сътворението на света. Цвят зелен – приемане. Наподобява засято семе, което расте и умножава проявите на живота. Веди означава водя, владея, знание. Цвят лилав – надежда. Глаголи най-често се разбира като говорене, означава думи и дела, говорене и действие едновременно. Цвят син – вяра. Добро. Буквата напомняща, че доброто е божествено качество. Цвят лилав – надежда. Животът се разгръща чрез доброто. Хест означава съществувано, представлявам. Тук съм. Всичко, което съществува. Цвят лилав – надежда. Земя символизира нашия дом, мястото, където живеем. Цвят зелен – приемане. Иже символизира единство, равновесие, пробуждане. Цвят златист – силата на божествената светлина и обич. Мислите символизира творческото начало. Всичко започва от мисълта. Цвят лилав – надежда. Да си вярваме и обичаме. Наш значи своеволно, наши цвят син вяра. Означава това, което го известно на нашите предци. Подсказва ни, че Бог е баща на всички нас и се грижи за всички, а коренът ни е общ. Буквата наш символизира това, което е част от нас. Спокой, мир, радост и да сме спокойни. Свят син, вяра. Ръци. Буквата означава изговори и кажи. Цвят зелен, приемам.
Слово. Това е буквата на творчеството Слово. Божието е нашето най-велико и най-малко, цвят лилав надежда. Словото на Бог е това, което създава всичко, което е. Божието Слово е живот. Твърдо. Буквата има много значения. Здраво, твърдо, уверено, надежно, истинско. Сиян, червена сила. Яр. Буквата е знакът на духа и означава божествена връзка, свързва заедно божествения и човешкия принцип, свят лилав надежда.